Здравейте с един малък хол от Зоя. Аз доста внимателно подбирам козметичните продукти, които си купувам, и това по-специално са съставки, които използвам за моите козметични рецепти, които са описани в моите авторски книги. На първо място си взех кастилски сапун, използвам го за почистващ лосьон, органично малиново масло, за моята алоe вера крем, черен каял. Това е нещо, което използвам ежедневно за моите очи. И тази билкова боя, по-скоро се водят билки. За косата, веднъж на 4-5 месеца си ходя на фризьор за освежаване цвета на косата. Моята коса не е боядисвана, но използвам тези билки за подхранване и освежаване цвета на косата. Така че си взех една такава, използваме на 2 пъти. И сега ще покажа набързо как си правя двата основни козметични продукта. Тук имам едно бурканче, предишното ми се изчупи. Това е рециклирано от една хранителна добавка Shilajit. Имам алоe вера гел. И понеже аз съм свикнала с редовно си правя, ще слагам на око. Ето, сложих алоe вера. Следващата съставка, третата съставка, е масло от малинови семки, което има слънцезащитен фактор. Така. Слагам на око, зависимо от това колко мазен искате да е крема. Така. И лавандово масло, то си е универсално за всеки тип кожа. Така. Общи линии 4 съставки. Този крем го използвам от много години. Може да се прави с различни масла, с различни розови води. Разбърквам с една шпателка. И този крем използвам и вместо слънцезащитен крем, понеже аз много внимавам какво слагам в кожата си, и всички слънцезащитни кремове, да не кажа почти всички, са доста химикали, вредни съставки. Като цяло козметиката е с много вредни съставки. Вие трябва да внимавате много, нали, какво използвате, защото тези химикали в козметиката и в кремовите водят до автоимунни заболявания, до кожни заболявания, като екземи, псориазиси, акне, дерматити и така нататък, зачервявания, розоцея, също така до напълняване. Нали, ако се чудите защо не може да свалите килограми, погледнете козметиката си. Ето виждате консистенцията на моето готово кремче. Много леко, много приятно. Въобще само такива кремове си правя, само това използвам за кожата си като крем, нищо друго абсолютно. Така, и другия ми продукт, който използвам също ежедневно, това е почистващият ми лосьон за лице. Използвам го само вечер, сутринта е само розова вода. Слагам си кастилски сапун, долу-горе толкова като количество. Както казах, аз тези продукти ги правя от години, затова на око. Но точните мерки ги има в моите книги с още много други рецепти, лайфстайл съвети и така нататък. И слагам и розова вода. И почистващият ни лосьон е готов, кремчето е готово. Това са продуктите, които използвам ежедневно. Черният ми молив и розова вода. Разбира се, с много други рецепти от моите книги. Защо правя всичко това, което е описано в моите книги? Защото аз фактически пестя много. Нали, аз съм и минималист, така имам минималистичен
не харча пари за маркови дрехи с емблеми, въобще не харесвам дрехи с емблеми, обувки, чанти, не си падам по тези неща. Използвам се натуралната козметика. И фактически аз пестя много. Какво правя с пестените пари? Аз инвестирам. Така, да поговорим за инвестиции. В предишно мое видео ви споделих, че аз си правя мои козметични продукти. Аз съм съзнателен консуматор, нали, ако следите моите видеа, минималист. И като цяло аз предпочитам да давам парите си за по-смислени неща от това да си харча заплатата за непрекъснато купувам дрехи, обувки, чанти, козметика, да си препълвам, нали, шкафчетата с козметика, с гримове и така нататък. Нали, това са ми нали, основните козметични продукти. Розова вода, тези двата продукта са креми, почистващ лосьон, които използвам ежедневно. Каял, органична спирала и натурално червило, което сама си правя също така. Това са продуктите, които използвам ежедневно. И фактически, нали, някои хора ще си помислят, ами тази жена, нали, сигурно е доста така бедна. Нали? Но аз, както казах, обичам да давам парите си за по-смислени неща, да инвестирам в себе си и да правя по-смислени покупки. Примерно преди 11 години аз инвестирах в нали, следващо образование. Аз съм магистър по туризъм, но инвестирах и в Health Coaching програма. Станах сертифицирана Health Coach преди 10 години, т.е. програмата, която закупих, беше преди 11 години. Таксата беше около 10 000 лева тогава, преди 11 години. Така че това беше една голяма инвестиция за мен, която ми се върна многократно. Така. Аз обичам, когато инвестирам в нещо, то да е стабилно и да знам, че то ще ми донесе някакви приходи след това. Така. Други инвестиции, които съм правила, са в моите авторски книги. Така, общо за двете книги, само за да ги издам, съм инвестирала ни около 20 000 лева. Тези хора, които примерно са си самоиздавали, нали, знаят за какво става въпрос, така доста е скъпичко, особено нали, такива луксозни издания, които са с лъскави листи, с снимки, цветни книги, са си доста скъпо удоволствие да се инвестира в тях. Друго, какво обичам да инвестирам в инвестиционно злато, така. Периодично инвестирам, примерно мога да ви кажа защо, нали? Примерно преди 2 години и половина, може би 3 години, инвестирах за първи път и към днешна дата една унция злато е с поне 2000 лева по-скъпо, отколкото преди 3 години, да кажем. Така че, нали, това естествено не е инвестиционен съвет, просто ви казвам аз какво предпочитам. В какво предпочитам да инвестирам, в какво предпочитам да си давам парите. Така че периодично инвестирам в това. И последната ми покупка също е така една инвестиция. Аз обичам да инвестирам, както казах, в себе си. Си закупих, това е LED маска на Селума. 3 години общо дето проучвах пазара на LED маски. И докато най-накрая реших да взема, нали, решение каква LED маска да инвестирам. Проучих тези, които са масовите Omnilux и Current Body, но там, за съжаление, попаднах на страшно много жени, които примерно се оплакват, че след една седмица маската е спряла да работи, след една седмица или въобще не е работила. Опитват се да се свържат с customer service, но съжаление никой не обръща никакво внимание. Затова аз държах да си закупя такава маска с представителство в България, за да съм сигурна, че някой ще ми обърне внимание, ако нещо се случи с маската. Така че много внимателно подберете в какво инвестирате. Също така маските под 640 нанометра, нали, нямат ефект.
маска, която стои само 10 минути на лицето също. Няма кой знае какъв ефект. Нали, една сесия трябва да бъде поне 30 минути. Аз се правя всеки ден една сесия на лицето 30 минути и една сесия и на главата. Тази маска става и за косата. Така че тя има и синя, има режим с синя светлина, с червена светлина. Нали, не е спонсорирано видеото, закупила съм си маска със собствени средства. Така че просто да ви покажа за какво аз предпочитам да инвестирам, да си давам парите, вместо да ги харча за парцалки, обувки, чанти, козметика и грим, които са пълни с химикали. Нали, това е, което исках да споделя. Ако искате да разберете как нали, да пестите от ежедневните неща, за да инвестирате в по-смислени покупки, инвестирате в моите книги, сега са страшно намалени. Пакет от двете ми книги по принцип е 65 лева, но за 8 марта съм ги намалила на 25 лева и безплатно участие в моята фейсбук група с ексклюзивно съдържание, с много интересни съдържания, с авторски медитации, с още рецепти, съвети и така нататък. Така че останаха няколко комплекта, пишете ми на desilifestyle.net, klomba@gmail.com.